Здравейте, приятели! Днес ще прочетем Барбароните без отпадъци. Барбароните отидоха на пазар. Беше много горещо и по пътя те решиха да спрат, за да се разхладят. Барбарела смяташе, че минералната бутилирана вода е много полезна. Татко Барба не беше съгласен. Водата от чешмата ни също е добра, а дори и по-добра от водата в пластмасовите бутилки, каза той. И всички знаем как пластмасовите отпадъци замърсяват моретата и океаните и разболяват животните. На пазара барбароните отказваха да слагат покупките им в пластмасови торбички, защото си носеха кошници, пазарски чанти от плат, стъклени буркани и дървени щайги. Мама Барба и Барбарири напълниха бурканите с ориз и маслини. На един щанд имаше толкова свежи плодове и зеленчуци, че татко Барба не можа да се сдържи, преобрази се така, че се здоби с няколко ръце и бързо напълни цяла щайга с тиквички, пътладжани, моркови, ябълки, круши, праскови. Барбарела сложи в кошницата си ръчно направен натурален сапун. Барбароните си тръгнаха от пазара без нейлонови торбички, без пластмасови бутилки и други пластмасови опаковки, които след това трябваше да изхвърлят боклука. Това е пазаруване с нулеви отпадъци, доволно каза мама Барба. Но зад завоя ги очакваше лоша изненада. Океанът беше изхвърлил на плажа много боклуци и барбароните трябваше да ги съберат. Татко Барба събра пластмасовите отпадъци в огромна пластмасова топка. Ура! На плажа вече нямаше никакъв боклук. Бяха свършили едно добро дело. Но какво да правят с топката отпадъци? Татко Барба предложи да помислят по време на следобедната закуска. Барбароните насядаха край масата в кухнята и докато се наслаждаваха на ябълковия щрудел на мама Барба, се опитваха да измислят какво да направят с топката. Барбарири мислеше за парк, Барбадан за спортна площадка, а Барбадей за произведение на изкуството. А ако обединим тези идеи, предложи Барбадан. Татко Барба изтъркаля гигантската пластмасова топка в един голям изоставен двор. Барбароните първо разчистиха, после превърнаха отпадъците в различни произведения на изкуството и ги подредиха в мини-голф игрище. Измислиците им бяха много интересни. Скоро пристигнаха първите посетители на този необикновен парк. Много оригинално, браво! Хваляха те барбароните. А ето картата на целия парк.